Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Токс, формата на Рацио, в който се срещаме с най-различни интересни хора от света на фундаменталната и приложната наука. Днес, приятели, ще обърнем внимание на една тема, която искаме да направим всъщност от доста време, но така и не сме имали възможност да го сторим, и това е темата за съня. Тази възможност да се случи този епизод дължим и на подкрепата на нашите партньори от Magniflex. Сега не са много компаниите, които се интересуват активно от наука и подкрепят науката, но Magniflex за щастие се нареждат в тази категория и с тяхната подкрепа през март месец изследваме различни аспекти на съня. Самите те казват, че една птичка пролет не прави и един матрак не решава всички проблеми, но е добро начало по пътя към добрия сън. Кои са другите стъпки към него, ще обсъдим в днешния епизод с нашия гост, доцент доктор Кирил Терзийски. Кирил е патофизиолог, невролог и специалист по медицина на съня и ръководител на комплекс по транслационна невронаука към Медицинския университет в Пловдив. Кирил, здравей, добре дошъл. Здравей, Петко, добре заварил. Радвам се да ви спомня. И ние се радваме, имаме страшно много въпроси по една тема, която все повече бива обсъждана в общественото пространство. Явно в днешното ни ежедневие, така и в стремежа си да оптимизираме всеки аспект на живота си, започнахме най-накрая да обръщаме внимание на нещо иначе толкова фундаментално, каквото е съня. Съм сигурен, че професионалисти в тази сфера като теб са щастливи да видят тази тенденция. И за онези от нас, които да съвсем доскоро бяха съвсем непросветени относно ролята на съня, съм сигурен, че този епизод ще бъде изключително полезен. Първо аз се изненадах, че хора като теб изобщо съществуват, честно казано, и ме ми се ще в началото така да обсъдим малко терминология, тъй като при все, че вече от 10 години правим Рацио и съм се срещал с какви ли не хора и съм срещал какви ли не термини, това словосъчетание транслационна невронаука ми обягва. Какво означава това, бе, Кириле? Да, транслационна невронаука на практика не е задължително да има общо съня, въпреки че би могло да има. Това е една невронаука, която идеята е да транслира знанията, придобити от научни изследвания, експерименти с много високо специализирана апаратура, да речем както един функционален ядрено-магнитен резонанс, какъвто разполагаме в Медицинския университет Пловдив, към ежедневната практика, т.е. в идеалния вариант ние ще изследваме и ще докажем една научна хипотеза с един много сложен метод, какъвто е функционалния ядрено-магнитен резонанс. Ще корелираме тези резултати с данните, да речем, от въпросници, от други по-прости методи, и по този начин в последствие в практиката ще може да се въведат по-прости методики вместо тази сложна и скъпа, с която сме ги валидирали. Това е идеята. Може да се използва за съня, много по-често се използва за невронаука в целия и спектър. Да, общо взето да впрегнем тези сравнително скорошни съвременни инструменти, които съвременната медицинска наука предоставя, и така допълваме някои по-архаични, стандартни или класически методи за изследване, каквито са, например, въпросниците, както ти каза. Добре, ако искаш да започнем да си говорим вече за съня, аз тази вечер не спах добре. Не знам при тебе дали успяваш консистентно да си поспиваш. Предполагам, че това зависи от факта имаш ли деца, нямаш ли, и от редица други фактори, които влияят. Но всеки от нас в крайна сметка, в края на деня, след един дълъг работен ден, така изпълнен с тривиалности или пък в добрия случай с вълнуващи моменти, затваря очи, плёска се на възглавницата и по някое време се озовава на едно друго място, което обитава съзнателно или не. Иска ми се, доколкото е възможно, да така си поговорим за това какво точно се случва от момента, в който затворим очи, до момента, в който ги отворим. И сега това оказвам с ясното разбиране, че този разказ е изключително дълъг, но нека да минем през стъпките, които се случват в рамките на един стандартен сън. Да, наистина доста е сложно, защото една от основните грешки в цялата ни концепция по отношение на съня, в задаването на баналния въпрос защо спим и така нататък, е, че му предаваме единна характеристика. Всъщност той е комплекс от различни фази, има своята макро-микроструктура, и когато говорим за съня като цяло, всъщност го опростяваме прекалено много.
Предполагам, че си чувал, че има най-малкото REM и non-REM сън. Съответно, non-REM съня се разделя на първа, втора и трета фаза. Разбира се, това са много високо специализирани неща, свързани с конкретните мозъчни вълни и функционалности, които отговарят на тях. Но аналогията, която аз използвам, за да опиша общо взето каква е структурата на съня, през която се движиме, представи си, че будността е като едно безкрайно поле, в което вървиш цял ден и накрая си изморен и стигаш до портите на съня, който представлява един замък или една къща, ако щеш. Влизаш в нея и се озоваш в антрето. Нормално в антрето какво правиш? Събуваш си обувки, дрехи, закачаш ги, но не стоиш много време. Всъщност това наистина, първата фаза на съня е просто антрето, входа към съня, прехода от будността към съня. Оттам се освобожда всекидневната, където прекарваш във втора фаза на съня огромната част от времето, горе-долу около 55%. В един момент вървял си дълго през деня, огладнял си, трябва да слезнеш, но тъй като това е замък, а не съвременна къща, няма хладилник, слизаш долу в мазето, което е трети стадий на съня, така наречения дълбок сън. Мазето, което е тъмно, там се крият понякога в ъглите му кошмари, когато има някакви нарушения, както може би ще си говорим по-нататък. И след това се връщаш отново в тази трета фаза на съня, която е най-така ресторативната по отношение на функционирането ни. Прекарваме около 20% поне възрастните хора. И след като сме задоволили тая нужда, какво да правим, освен да се забавляваме, и тогава отиваме в виртуалната реалност, в симулатора, който представлява REM съня. Общо взето там играем компютърни игри, в които всичко е възможно. И там също нормално трябва да прекараме 20-25% от времето. Един такъв цикъл на съня заема 90 минути. Това може би повечето хора, ако са се наблюдавали, са усещали, че примерно ако си легнат малко по-рано или когато и да било, е възможно да се събуди след около час и половина, за кратко. Това е тъй като това е един цикъл на съня, в който се повтарят тези фази. И такива цикли имаме 4 или 5 нормално, като за да са още по-сложни нещата, те не са симетрични. В началото на вечерта имаме много повече от този дълбок сън, за който споменах, трета фаза, бавно вълновия сън. И може и въобще да няма REM, съня, в който сънуваме, и обратно към сутринта, тъкмо напротив, имаме основно REM фаза и заради това сутрин много по-често, като си събудим, помним сънищата си. Тук, нали, доколкото повечето хора вероятно са чували за REM съня и някои от тях по-малка част са наясно, че съществуват фази, за мен лично е нова информация, че всичките тези фази са в рамките на един цикъл, който се повтаря няколко пъти в рамките на вечерта. Това е наистина любопитно. Преди да се събудим непосредствено, тогава сме в REM и това е по правило, така ли? По правило, колкото по-към сутринта отиваме, толкова повече количество на REM съня става по-голям процент от този цикъл, за който споменах, който е около 90 минути, разбира се, има вариации индивидуални. Като в последния, да речем, четвърти или пети цикъл на съня, той може да заема дори над 50% от времетраенето. До сега бях чувал, че REM съня всъщност има такава ресторативна функция. Сега ти каза нещо друго. Правилно ли разбрах? Ти каза, че трета фаза всъщност е ресторативната, а самия REM сън не е така или? Всъщност не. Въобще съня като цяло, всяка една от фазите му имаме нужда от нея. Разбира се, най-много науката се концентрира именно върху дълбокия сън и върху REM съня. Като те изпълняват най-общо различни функции, въпреки че и тук трябва да кажа, че ние говорим за тези фази на съня на базата на един ЕЕГ образ, който имаме въз основа на електроди, които поставяме върху скалпа. Има много други феномени, които няма как да открием. Някои от тях детектираме. Те са отговорни за така наречената микроструктура на съня, тъй като в рамките на тези фази има различни ЕЕГ феномени, които също са асоциирани с функции. Но ако трябва да се върна на твоя въпрос, да речем така наречения дълбок сън,
има най-голямо ресторативно значение по отношение на намаляването на нуждата от сън. Тоест самата генеза на това ние на нас да ни се приспи все повече и повече. Тук би го сравнил както с храненето и глада. Ако през целия ден не си ял, си много гладен вечерта. Ако дълго време не си спал, съответно ти се спи все повече. И това, този дълг за сън, така да го наречем, се изплаща посредством дълбокия сън основно. В същото време REM съня има изключително важно значение за екзекутивната памет, да речем, за емоционалната обработка, за евристичната мисъл. Така, по отношение на интелекта, иновациите е изключително важен. Реално в REM съня ние консолидираме цялата информация, която после можем да потребяваме. Това е момента, в който учим. Или... И да, и не. Отново зависи. Например, паметта, тя отново е едно такова общо понятие като шапка, но всъщност има различни видове памет. Имаме автобиографична памет, има памет за конкретни данни. Да речем, Париж е столицата на Франция. Това е данна, така наречената декларативна памет. Имаме обаче и памет, която е свързана с ориентация в пространството, с извършване на някаква физическа дейност. Тоест, ако, да речем, аз искам да се подготвя за един изпит, чета през деня информацията, е добре след това да имам дълбок сън. Разбира се, и много други елементи, така го опростявам, но общо взето в дълбокия сън, N3 фазата, това, което се случва е, че мозъчната активност като цяло е потисната и това помага на мозъка да... отново да отиграе тези невронни връзки, които са важни. Т.е. от краткосрочната памет, информацията да се кодира вече в дългосрочната памет и да може да се използва в последствие. Тъй като, докато, да речем, учиш, ти също така виждаш какво се случва около тебе, чуваш някакви странични шумове, т.е. това е всичкото един информационен шум, който иначе би си кодирал, няма да не стигне мястото съответно. По този начин, като се потисне мозъчната активност, остават пиковете, все едно само върха на айсберга, от най-важната информация, която ние сме искали с усилия, повтаряли сме. И това ни помага да запомним, че Париж е столицата на Франция. Ако обаче искаме да се научим, примерно, да играем тенис на маса, тренираме цял ден, това нещо ще се случи основно в REM съня. И то обяснението е така доста прозаично, както го сравних REM съня с виртуалната реалност и нашата машина за него, това е REM съня, тогава отиграваме това, което се е случило през деня като движение и успяваме да го прехвърлим вече в дългосрочната памет по отношение на екзекуцията. Това обяснява също така, защо по време на REM съня, вероятно си чувал, имаме псевдопарализа. Да. Да, това е... Даже познавам хора, които са се събуждали... Чували сме, има го дори така ренесансови картини, които изобразяват това състояние сънната парализа. Не знам дали това е нещо, за което всъщност говориш, но съм чувал, че е доста ужасяващо като усещане, когато мозъкът ти се събуди, а тялото ти още спи. Не знам. Добре, за да направим една крачка назад, всъщност, тъй като аз не знам дали с годините или поради друга причина, започва да ми се доспива в така много, много конкретни моменти в рамките на деня. Сигурен съм, че е доста универсално като усещане. Всички знаме, към 2 след обед се случва, разбира се, вече късно вечер. На какво се дължи всъщност това ние да искаме да спим на чисто физиологична така основа? Какво случва с нашата физиология? Що е то нещото, което произвеждаме, че ни кара да искаме да заспим? Да, това е интересен въпрос. По принцип, когато говорим за сън, може би наистина е по-правилно да говорим за сън и бодрстване, като два взаимосвързани процеса на нашето функциониране. Самото сън-бодрстване се подчинява на поне два процеса. Един е циркадния процес, другия е така наречения хомеостатичен процес. CIS процеси се водят. Като циркадния си го представи като приливната вълна в океана, т.е. има моменти, когато имаме прилив, имаме моменти, когато имаме отлив.
промяната между тях не е драматична, т.е. става плавно, но все пак океанското ниво се вдига. По същия начин и нашия циркаден ритъм, който е синхронизиран с деня и нощта, съответно има моменти, в които на нас би трябвало да ни се спи повече и съответно такива, които да ни се спи по-малко. От друга страна имаме хомеостатичния процес, който, както преди малко го сравних, е като с храненето. Колкото по-дълго време не спим, толкова по-дълго време натрупваме, може би едно от веществата, за които така попита, това е аденозин. Колко повече аденозин имаме в мозъка, толкова повече ни се спи и това е сънният дълг, за който споменах, който изплащаме доста бързо, особено по време на дълбок сън. И ние съответно, използвайки всякакви субстанции, за да преборим съня тогава, когато той не ни е нужен, така на чисто такова хормонално ниво, ние реално си играем именно с аденозина, така ли? Да, ако визираме най-често използвания стимулант, какъвто е кафето, и другите кофеинно съдържащи напитки, разбира се, зелен-черен чай, той е конкурентен инхибитор на рецепторите за аденозин. Това ще рече на малко по-простичък език, че тези рецептори, за които аденозина ще се свърже, ще ги стимулира и ще ни позволи ние да влезем в сън, те са блокирани от кофеина, само че без да бъдат стимулирани. В този начин те си конкурират аденозина и кафето, кофеина, и когато пием кафе, това ни ободрява по този механизъм на практика. Но тази краш... Да, това ще я да кажа, че в последствие пък има някаква краш фаза, в която предполагам дали мозъка се опитва да компенсира или просто нашите рецептори стават свръхчувствителни към аденозин, вече ти ще кажеш, но на какво се дължи всъщност тая краш фаза, която изпитваме, когато дали с някакви, да знам, енергийни напитки или пък кофеин, черен чай и прочее, се държим изкуствено будни и после тотално сме съсипани. На какво се дължи това също? Да, всъщност и двете неща, които спомена, се случват. По отношение на краш кризата се дължи на изчерпването на ефекта на кофеина, тъй като всяка друга субстанция, която е чужда или пък дори не за организма, тя се обработва. Черния ни дроб има възможност да отстрани кофеина от циркулацията. По този начин неговите нива намаляват. Обичайно, когато се оценя това колко бързо дадено вещество се метаболизира, се използва времето, за което то достига до половината от Т1/2 на практика. Mm-hmm. И това за кофеина е 7 часа. Тоест постепенно ние отстраняваме кофеина. Дори да пием следващо и последващо кафе, това все пак ще се случи, а същевременно имаме продължаване на натрупването на въпросния аденозин. Той не отива никъде, напротив, става още по-голяма концентрацията му. И когато, тъй като става въпрос и за конкурентна инхибиция, дори постоянно да пием кафе и да поддържаме кофеиновите нива, в един момент аденозиновите молекули ще станат достатъчно много, ще изместят кофеина и тъй като те са свръх много, наистина ще има един краш, т.е. ще ни се приспи много повече. Отделно, това, което ти каза, дали ставаме по-чувствителни, обичайно мозъка не обича външни въобще организма, външни интервенции. Когато се опитаме да го натиснем по някакъв начин, да го стимулираме с кафето, той си има начин да го избегне. Това на това се дължи развитие на толеранс, престрастяването към всеки един стимулант, не само към кафето. Така че тук се случва същото, ако всеки ден пием големи количества кафе, броя на самите рецептори в мозъка към аденозин ще се увеличи. И съответно крашовете ще стават все по-големи. Да, или пък единичната доза кафе няма да ни действа толкова много, но ще и се наслаждаваме на аромата и вкуса. Да, това с инхибиторите е интересно и е важно наистина да се подчертая, тъй като може би има тук някакво неразбиране. Всъщност не говорим за това, че чрез кафето и другите субстанции потискаме производството на аденозин в случая или на субстанцията, която ни кара да спим, а по-скоро намаляваме чувствителността на рецепторите, които играят с аденозина. Даже направо ги блокираме. Направо ги блокираме, да. Да, а те отреагират чрез повишена чувствителност или в случая повишен брой. Да, да. Тук, като говорим вече за някакви субстанции, докато се подготвях за този подкаст, постоянно излизаше мелатонина като някакъв важен фактор.
Може ли да ни разкажеш, що е то мелатонин и каква е неговата функция, тъй като аз трябва да призная, оставих го за този разговор, така че съм пределно ненаясно, що е то мелатонин. Мелатонина, наричане от някои хормона на съня, което не е съвсем вярно, тъй като, както споменах, цикъл сън-бодрстване се регулира от два процеса, циркадния ритъм и този хомеостатичен процес, докато хомеостатичният процес, може да кажем, че може би водещата субстанция аденозина, за който споменахме, именно циркадния ритъм се регулира, или по-точно участва в регулацията на циркадните ритми, мелатонина. Мелатонина е една субстанция, която се отделя от епифизата при човека, само че това отделяне е подчинено на основно на цикъла светлина-тъмнина, тъй като има едни рецептори, освен пръчиците и колбичките, които всички сме чували, че ги има в очите, чрез тях виждаме светло-тъмно и съответно цветове, има и така наречения меланопсин, меланопсинови рецептори, ако не се лъжа, чак след 2000-та година са открити, които се стимулират основно от синя светлина. Когато получат такъв стимул, те сигнализират на едно ядро, което се нарича суперхиазматично ядро в хипоталамуса, и то е основният регулатор на циркадния ритъм. Оттам сигнала с едно прекъсване, без да изпадам в анатомични подробности, достига до епифизата, и всъщност когато имаме светлина, тя потиска максимално мелатонина, почти до нула, и обратно, когато е тъмно, мелатонина започва да се отделя. И оттам вече този мелатонин, като се отдели, ще стигне в организма до различни структури и ще регулира техните вътрешни часовници, защото е доказано, че всяка една наша клетка всъщност има часовник, който не е задължително да е синхронизиран с 24-часовия цикъл. Значи, двата фактора работят паралелно. В един случай имаме аденозин, който се натрупа в рамките на деня, в другия случай имаме мелатонин, който пък реагира предимно на светлината. Тук на мен ми възниква като родител един въпрос, тъй като малкия ми син, естествено, така все още предпочита да е така на амбиент на лека светлина все пак в стаята. До каква степен сме чувствителни, докато спим, към пък било и то лека светлина, да речем в случая топла, жълта светлина? Как влияе това на мелатонина? Негативно, категорично. Светлината е много по-важен регулатор на циркадния ритъм, отколкото, да речем, екзогенния прием на мелатонин би бил. Наличието дори на малко количество светлина е достатъчно да потисне мелатониновата секреция и по този начин да наруши циркадния ритъм. Така че препоръката би била да няма източник на светлина в стаята. Разбира се, това е препоръка по отношение на циркадния ритъм. Сега има други компоненти, като например чисто психологически спокойствието, за да може да заспи детето ти. В този случай, ако не може да се приборим конкретно с това да няма светлина в стаята, наистина тя трябва да е максимално далеч от синия спектър. Това би било важно. Евентуално някакъв филтър, който да блокира конкретно синята светлина, ще помогне в случая. А това се отразява на качеството на съня или е предпоставка за по-ранно събуждане? Какво се случва всъщност, тъй като аз пак личния пример вземем, в моята спалня постоянно има улична светлина, при все, че има някакви завеси. Това влияе ли на качеството на моя сън или просто ме кара да се събуждам, както се случва от време на време, през нощта да се събуждам по няколко пъти? Очаква се да влияе. Всъщност, ако тези два процеса, за които споменах, C и S процеса, бяха независими един от друг, това не би трябвало да влияе на качеството на съня по отношение на фази, на пробуждане и така нататък. Въпросът е, че се оказва, че тия два процеса са и взаимно свързани и си влияят. Така че е възможно да не просто да се пробуждаш осъзнато, а да речем да имаш и промяна в самата структура на съня, макар и дискретна. Добре, значи препоръката тук е очевидна, да се постараем да спим в максимално тъмно помещение, както сме го правили винаги през нашата еволюционна история. Съвсем отскоро всъщност спиме на лампи. Така че да, това е основната препоръка, предполагам. Да, наред с куп други по отношение на хигиената на съня.
включително и температурата на стаята, където очаквам да имаш повече проблеми с съпругата, отколкото с детето, предполагам. Да, между другото, да, ще стигнем и до там, но преди това ми се иска, тъй като вече покрихме темата с кафето, иска ми се да поговорим и за другите неща, които обикновено имаме склонността да консумираме вечер преди лягане. Нека да поговорим малко тук за така ролята на храната, приема на алкохол, всеки, нали, вечерем е все по-късно, сега, нали, не всички вероятно, но много от нас вечерят късно, така, изпият по една-две чаши червено вино и след това заспиват. Това как се отразява на физиологично ниво? Да, алкохола общо взето е като една бухалка и колкото е по-голяма бухалката, толкова повече в безсъзнание отиваме, но безсъзнанието не е сън. Фактът, че ние може да спим без спомен до сутринта, не означава, че той е некачествен. Като цяло алкохол има негативен ефект върху съня, въпреки че всеки един от нас е усещал именно тези седативни ефекти. На практика те не са хипнотични, а са по-скоро седативни ефекти. Да, приспиване се, ние заспиваме. Качеството на съня обаче не е толкова добро. Тъй, че имам доста повече микропробуждания, намалява количеството на дълбокия сън, възможно е намалява количеството и на рем съня. Освен това, алкохол, особено в по-големи количества, играе ролята и на миорелаксант. И най-баналната истина, която всички знаем, е, че когато пием алкохол, след това започваме да хъркаме. И евентуално може дори да имаме и апнеи. Така че ефект на алкохол върху съня категорично е негативен. Сега тук, разбира се, не трябва да изпадаме в крайности, да ставаме абсолютни пуритани, но не трябва и да се прекалява категорично с консумацията на алкохол. По отношение на храненето, все повече доказателства на тази истина, която също сме установили от собствения си опит, че късното хранене, преклено обилното хранене преди лягане има негативен ефект. Освен това, може би, особено ако човек спазва добра хигиена на хранене и на сън, е лесно да се установи, че ако вечер, да речем, изядем нещо много сладко, прост вреден въглехидрат, някаква торта шоколад, това също влошава качеството на съня, тъй като реално доста други вещества и субстанции въздействат, включително и инсулина, нивата на кръвната захар. Така че това е важно. Оказва се, напоследък много модерна тема е микробиома. Не знам дали сте правили подкаст в тази връзка, ако не сте, бих препоръчал. Да. Но се оказва, че както съня влияе върху микробиома, така и микробиома влияе върху съня, а самата консумация и вида на храната пък повлиява самия микробиом. Така че и в дългосрочен аспект нещата са свързани. Значи всичките тия анекдоти от типа на, нали, не яш сладко преди лягане, защото ще пощурееш пак по отношение на децата сега, това си е вярно и на физиологично ниво, не е просто някакво така субективно наблюдение. Общо взето, след много хиляди публикации, усилия, наука, стигаме до там, до къде сме били още в началото, простичките истини. Да, струва ми се, че, нали, особено, що се отнася до човешкото благосъстояние, не знам дали историята се върти в кръг, но със сигурност това, което ти каза, че се връщаме към някакви прости фундаменти, се наблюдава постоянно. Дали, и по отношение на спорт, и по отношение на хранене. Нищо ново под слънцето, дето се вика. Нали, само се опитваме да си го усложним, а нещата, нали, често пъти са далеч по-прости. Тук е момента, само искам да плъгна и една интересна книга. Книгата на Мати Уокър Why We Sleep. Сигурен съм, че много хора, които се интересуват от съня, вероятно вече са чували за тази книга. Готин начин да подкрепите този подкаст е да си я поръчате именно от нас. Добре, споменахме малко и за температурата на самото помещение, но преди да преминем към помещението, ми се ще да говорим и за температурата на тялото. Какво се случва, що се отнася до нашата телесна температура? Моето непосредствено наблюдение, когато спиш с партньор, е, че да, умира се от жега, но пък от друга страна, не знам, някакси е противоречиво. Нали, понякога партньорът ти е гореш като фурна, пък ти си студен. Нали, смисъл, какво се случва? Има ли универсален механизъм? Спада ли температурата на тялото? Какво се случва изобщо?
Да, спада температурата на тялото през нощта, като тук въпросният мелатонин, за който си говорихме, е изключително важен, тъй като регулацията на температурата се подчинява не на хомеостатичния процес, свързан с аденозина, а именно на циркадните ритми. Обичайно, когато е пика, т.е. най-високата стойност на мелатонина, тогава е надира най-ниската стойност на телесната температура, като това се очаква да се случи по средата на цикъла на сън, ако ние имаме един консистентен режим на налягане и наставане, обичайно към 4-5 часа, даже 5 часа е късно, 3-4 сутринта, да речем, са най-низките нива на телесна температура и точно 12 часа след това са най-високите нива на телесната температура, да речем около 4 следобед. По същия начин 4 часа сутринта най-висока чувствителност към болка, 4 часа след обяд най-ниска чувствителност на болка. Затова по-добре 4 след обяд на стоматолог, а не 4 сутринта. Ха, гледайте, това не го знаех. Да, да, много-много неща и функции се подчиняват всъщност на циркадните ритми. Включително приема на медикаменти, техния метаболизъм, има данни включително за ефективността на ваксините. И това все още се подценява, но е изключително важно за подобряване ефикасността на лекарствата. Да не говорим, че има и хормони в нашия организъм, които също подлежат на циркадна регулация. Примерно едни кортикостероиди, които се използват като медикамент за редица заболявания, да речем автоимунни. Също пък техния пик в секрецията е сутрин непосредствено преди ставане, а обичайно се приемат точно най-неблагоприятния вариант и съответно има доста повече странични ефекти. Това относително ново ли е като информация? Защо не е част от начина, по който се предписва така, от протокола на прием? Относително ново, да. Въпреки, че не е ново-ново от вчера или миналия ден или от миналата година, тъй като има доста голям консерватизъм обичайно, както в други сфери на живота. Общо взето, човек трупа основното си познание, за съжаление, когато е, да речем, студент, млад специалист и после все по-малко има възможност да го разширява от една страна. И да, остава малко в страни. Другия въпрос е, че самата наука за съня, която основно разисква тези въпроси, доказва ги, има проучвания по темата, все още не е конституирана като отделно независимо медицинско направление, с изключение на някои държави, примерно в Щатите има така специална сомнология, също в Австралия, доколкото съм запознат. И това е парадоксално, тъй като една трета от живота си на практика прекарваме в сън. Това е изключително важен. Т.е. много важни процеси се случват тогава, най-разнообразни, и ние сме слепи, сме концентрирали класически медицината само върху останалата част от денонощието. Да, малко като склонността ни да така се изстрелваме все по-нагоре в космоса, при положение, че не познаваме 95% от океана. Малко така ми звучат нещата. Да, абсолютно е така. Възможно обяснение е факта, че наистина нормално ние нямаме много спомен за това, което се случва през съня. Тоест, бидейки в един вид безсъзнание, което не е съвсем точно сравнение, го неглижираме, но неговата важност се подчертава най-вече тогава, когато го загубим. Добре, интересно ми е да така те попитам как точно провеждате вашите изследвания и съществува ли някаква дефиниция за нормален сън? Списък, на базата на какъв аршин мерите нещата и причината, поради която питаме, че някакси всеки спи различно. Всеки си обича определен тип възглавница, определен тип легло, определен тип температура на помещението. Вие, предполагам, работите с някакъв набор от пациенти, пък и науката изисква някаква уравниловка на условията в крайна сметка. Моето подозрение е, че ако отида в твоята лаборатория и възглавницата ми е ниска, ще имам лош сън. Интересно ми е просто от гледна точка, чисто практически, как подхождате, когато изследвате конкретен човек. Как изглеждат нещата в лабораторията? Какво правите? Окей. Това са много различни въпроси, на които се опитам да отговоря. Първо,
Разбира се, както и във всяка една друга специалност, в сомнологията има различен набор от инструменти. Тоест, не е само едно изследване. Имаме и полисомнография, имаме актиграфия, имаме попълване на дневници на съня. По принцип биха могли да се изследват и тези циркадни ритми срещу нивата на мелатонин. Но, разбира се, основното ни изследване е така наречената полисомнография, т.е. измерването на и записа на множество различни параметри, свързани с съня. Това класически се извършвало в лабораторни условия, което, разбира се, поставя индивида в абсолютно нови условия, което чисто еволюционно е свързано с по-голям риск за живота, ако щеш, и съответно нормално е човек да не може да спи толкова качествено, не само заради факта, че възглавницата може да е удобна или не. Да не говорим, че накрая на процедурата повечето пациенти сравняват начинът, по който изглеждат с, да речем, космонавт или нещо подобно, тъй като имат кабелчета основно по главата, в крайна сметка, за да възприемат. Да, възглавницата е последния проблем тук. Категорично, да. Така, науката го е доказала това, което интуитивно и ти ме питаш, да, ще спиш по-лошо, отколкото нормално, тъй като няма да имаш достатъчно дълбок сън, достатъчно рем сън, ще има повече пробуждания, повече бодуване, повече смяна на позицията на тялото. Затова, когато се прави наука наистина на най-високо ниво, което обаче е изключително трудоемко и времеемко, идеята е първо да има една вечер, която е с цел адаптация, и след това вече втора вечер, когато се отчитат конкретните параметри. Това, разбира се, напоследък все по-малко се прави дори и на Запад, тъй като това е огромен времеви и човешки ресурс, освен финансов. Да не говорим, че ако ти си един пациент, да те карам втори път да минаш също изследване, въпреки че не е болезнено, всеки иска да си спи на спокойствие без кабели. Когато говорим за диагностика, такава предварителна нощ не се налага да се прави, тъй като влиянието не е толкова силно, че да замаскира една патология, която си заслужава да бъде лекувана. Другия момент е, че напоследък все по-често се използва колтер устройство, т.е. апаратурата е миниатюризирана до степен, че за голям набор от нарушенията на съня е възможно да има диагностика в дома. Не казвам за всички, но за голям набор от тях. Т.е. тя е едно много малко апаратче, което е с размери, да речем, 20 на 10, поставя се на градите, от него излиза цялата периферия, разбира се, няма как да избегнем кабелите по главата на други места. И така пациентът се прибира вкъщи, спи, на следващия ден сваляме записа и коментираме всичките находки. А що се отнася до какво е нормален сън, също много сложна тема. Първо, като започнем от това, че няма съвсем точна дефиниция за продължителността на съня, въпреки че бих казал, че 7 до 9 часа е оптимум, 7-8 може би най-добре. Но също така е въпроса и да е качествен съня, тъй като всички тези фази, които ги споменах с съответните проценти, да речем добре да имаме 20% дълбок сън, 20-25% REM сън, да са правилно подредени, да нямаме твърде много микропробуждания през нощта. И така може да изградим една най-обща концепция, че съня на пациента отговаря на някакви норми. Разбира се, винаги има пациенти, които въпреки това биха казали, че съня им не е качествен, имат някакви оплаквания. И тук вече отиваме в толкова лош, че ние не знаем всичко за съня, така че инструментите, с които разполагаме, ще са ефективни в 99% от случаите, но да речем има 1%, в който сме затруднени, тогава търсим други методи, други обяснения. Така че субективното усещане за съня е не по-малко важно от това, което ние обективно ще наблюдаваме.
Да, то това е едно от предизвикателства на такъв тип изследвания. Ти спомена, че декларативната форма, такъв тип, то това е част от стандартните епидемиологични изследвания, нали, когато самодекларираш общо взето как си се чувствал. Това едновременно е така доста наситено с информация, но си има и своите собствени проблеми. Нали, понякога нали, може всички фактори формални да са на лице за един добър сън, да съм спал 9 часа, да не съм шавал много-много, да няма фактори, които са ме безпокоили и едновременно с това се събудя, дет се вика на парцал. Не знам, наистина прави впечатление колко страшно много са факторите, които влияят на сънени, знайни и незнайни. За мен най-очевидните така безспорно със светлината, възглавницата за мен е ключова, никъде не мога да спя на възглавница. Така и не споменахме обаче каква е оптималната температура на помещението. Как е по-добре да се спи? На студено или на топличко? Нито на твърде студено, нито на твърде топло. По принцип, оптималната температура бих казал 16-18 градуса в помещението. Това е хладничко, да, да знам. Не е ли хладно това? 16, да. Специално долната граница си е студено. Да, приемаме, че все пак има някакви завивки, юргани, одеяла, да, или нещо подобно. Идеята е следната, особено по отношение на REM фазата на съня, температурата в помещението е изключително важна, тъй като по време на REM фазата, когато мозъка ни е заед да сънува и сме в тази виртуална реалност, другото нещо, което се случва е, че жизнените ни функции стават доста така хаотични и се регулират на нивото на това, което хората казват рептилиан брейн, всъщност хипоталамичния контрол. И това ни прави почти, или, нека да не абсолютизираме сравнението, но както гущерите, змиите, т.е. нетопокръвните животни, температурата на тялото започва да става много по-зависима от външната температура. Mm-hmm. По този начин, ако е прекалено студено, ние ще навлезем в REM сън, но ще го прекратим по-рано, тъй като организма ни не може да си позволи да спадне твърде много телесна температура. И обратно, ако е твърде топло, почва да се повишава температурата на тялото, съответно това ще ни пробуди. Така че, предполагам, всеки един от нас това го установил, ако е прекалено студено, не спи добре, ако е прекалено горещо, знаем какво се случва през летата, ако няма климатик, спим неспокойно. Mm. Това именно заради тези феномени. Да. Наистина, факторите са безброй, някои от нас са под наш контрол, други пък съвсем не са. Всички знаем, можем да дръпнем пердетата, намалим температурата, а пък вече, приятели, за оборудването за най-добър сън може да се доверите и на хора с над 60 години опит в тая сфера. Magniflex постоянно въвеждат нови технологии и разработки, но няма особен смисъл да слушате как аз ви говоря за тях. Ако сте в София, можете директно да се отбиете и в техния шоурум и да видите как стоят или лежат нещата на практика. Продуктите им ще намерите и в повече от 300 партньорски магазина в цялата страна. В описанието на епизода пък ще намерите и малък подарък от тях. Код за допълнителна отстъпка. За онези от вас, които се включват сега, разговаряме с доктор Кирил Терзийски за съня. Кирил, предлагам да преминем към патологиите, патологичните състояния. Аз съвсем наскоро си направих лошата услуга да прочета един забравен от мен роман на Стивен Кинг, който се казва Инсомния. Вече така с Никол Кереков в другия ни формат си говорихме подробно за това, но самото повествование беше изключително кошмарно, именно заради изключително цветущото описание на това какво се случва с човек чисто психически, когато изгуби способността си да спи. Та ми се ще да започнем с инсомнията и да разгледаме така може би най-масовите сънни разстройства. Предполагам, че това стои в основата всъщност на твоята работа. Не търсенето на толкова на оптимален сън, колкото борба с някои от тези патологии и заболявания. Та, да започнем с инсомнията. Всъщност на какво се дължи тя? Предполагам, че тя също е на спектър, нали така? Не е едно състояние. Да, самия факт, че доста често се сменят класификациите по отношение на типовете инсомния, ни говори, че ние познаваме достатъчно добре като заболяване. Има доста неизвестни и наистина има спектър, има различни подвидове. Изключително добре, че започваме с инсомнията, защото тя заема и първо място като честота и, за съжаление,
това не мисля, че съм първия, който му хрумва тази мисъл, но категорично заставам зад мнението, че това ще е заболяването на 21 век. Ако на 20 век говорим за сърдечно-съдовите заболявания, 21 век, за съжаление, просто инсомнията достига нови висини. Затова има множество чудесно. Причини. Имам топ 10 от всички екзистенциални страхове, които така или иначе съществуват вече. Сега инсомнията трябва да е ужаса, новия ужас. Добре, защо? Защо според теб е това? Това е тъй като факторите, които всъщност самата патогенеза, т.е. начина по който се развива заболяването инсомния, има различни теории, които така са били предложени. Те са поне 6, увеличават се, някои се припокриват, други не. Тази, с която ще се опитам така да обясня поне за начало това, което се случва, за да развием инсомния, е 3P или 4P теорията. Т.е. имаме предразполагащи фактори, имаме провокиращи фактори, имаме и поддържащи фактори. Предразполагащите фактори са нашата собствена чувствителност, която е генетично заложена, колко склонни сме да отреагираме с безсъние в дадена ситуация. Тази дадена ситуация се провокира от провокиращите фактори. Всеки от нас има безсънна нощ. Всички знаем какви са тия провокиращи фактори. Това е силна емоция, особено негативна, стресово събитие в работата, в лични взаимоотношения и така нататък. И това е част от нормалния адаптационен синдром, да изгубим съня си след едно такова събитие. Когато обаче ние сме по-предразположени, тази загуба на съня може да продължи твърде дълго време. И тогава идват така наречените поддържащи фактори. Тоест ние променяме поведението си, начина си на мислене по отношение на инсомнията, по начин, по който на нас ни се струва, че бихме получили по-лесно сън, а всъщност правим точно обратното и сами си вредим. Примерно ти, когато не можеш да заспиш, какво би направил? Бих светнал да почета, вероятно. Да, до тук две грешки. Да. Ами да, бих си намерил занимание за мозъка, вероятно, за да спра този безкрайен луп, вероятно, в главата ми, който провокира и безсънието. Не знае, добре, бих се разсеял. Да, това е много чудесно, което го казваш, този безкрайен луп, защото това е най-често описание на нашите пациенти, които са с безсъние, че не могат да спрат мислите си. Това се нарича мисловна руминация, т.е. преживяне на български, на мислите, на това, което се е случило през деня, като стресогенен фактор, на това, което предстои на следващия ден. От един момент нататък самия страх, че човек няма да заспи и като не заспи, няма да си почине и като не си почине, няма да бъде функционален и оттам се завърта отново целият модел и куп други неща. Всъщност това е големия проблем. Човек започва да прави дейности, които преди са му носили сън. Всеки един здрав човек, като легне вечер изморен да чете книга, заспива над нея. Като гледа филм, заспива. Всеки от нас е заспивал над телефона. Всички тия неща ги правят пациентите. От една страна светлината, синята светлина, особено от екраните, вреди на циркадния ритъм и на заспиването. От друга страна, всяка една когнитивна дейност, включително броенето на овце, е противопоказано по отношение на хората с инсомния, защото това кара мозъка да работи. Вместо той да заспи, всъщност се възбужда и ние сами си вредим. И заради това всъщност използваме според препоръките на Европейското общество, на Американското, не медикаменти за лечение на инсомнията, а най-вече когнитивно-поведенческа терапия. Всъщност се стремим да премахнем тези вредни нагласи, които поддържат лошия сън. Защото тия поддържащи фактори в един момент стават толкова значими, че дори когато провокиращите фактори ги няма, това пак е достатъчно да сме минали тая условна граница, след която не може да заспим и сме с инсомния. А инсомнията по дефиниция всъщност е хронично заболяване, нали? Тъй като, в смисъл, ако имам 1-2 дни, да речем, в седмицата, в които не спя добре и съвсем условно казано заспивам в 2 и на следващата сутрин съм станал в 5:30 или 6, това е инсомния ли? Кратък сън ли е дефиницията или изобщо не мога да спа през цялата вечер? Разбрах.
дефиницията на хроничната инсомния е заболяване с, т.е. оплакванията с давност поне 3 месеца и поне 3 дни от седмицата. Сиреч, в така описания от теб вариант, няма да влезеш в клиничната диагноза хронична инсомния. Аз обаче бих казал, че това не е нормален сън. Два пъти в седмицата да не можеш да заспиш. Което те поставя в една сива зона, нито диагноза, нито здраве. Според мен това също трябва да се адресира, макар да не влиза в конкретния костюм на инсомнията, да го наречем. Друг е въпрос, само извинявай, че те прекъсвам, за това, че много често нашите пациенти всъщност казват, че не спят по цяла вечер и това се случва всяка вечер, което не е точно така. Просто те имат субективното усещане, въпреки че обективно, когато измерим, всъщност има сън. Разбира се, в никакъв случай той не е така ресторативен като нормалния сън. Да, но все пак е на лице. А какво мислиш за тази съзнателно провокирана инсомния, която отново е така някаква нова мода, която се появява, нали, сред хора, които отново за цел на живота им е да оптимизират всичко в ежедневието си. Нали, как да спим по 4 часа, ето моята техника, тук микро, НАПС. Всъщност, какво мислиш за всичките тези практики? Микронапс имаш преди PowerNaps? PowerNaps, да, пардон. Да, окей. Okay. Не. Уточнявам, PowerNaps е супер нещо. Това не замества съня. Всъщност има... Много се спори, нека малко по-далече да почна, за това дали начинът, по който спим в съвремието, е оптималния. И най-добрият вариант да разберем как трябва да спим, е всъщност да се обърнем към тези племена, които още съществуват, изолати на овци и събирачи. И всъщност при тях има нещо, което е подобно на сиестата. Тоест, в ранния следобеден часове има точно един power nap. Оттам консолидирания съм през нощта, разбира се, неотменен, още по-важен. В култури, в които има сиеста, има и по-малка смъртност от сърдечно-съдови заболявания и така нататък. В култури, в които е имало сиеста и съвременния начин на живот, за съжаление, ги е застигнал, тази протекция срещу сърдечно-съдовите заболявания е намаляла и сега те имат по-високи нива. Така че това е изключително важно. Другото обаче, да крадем от съня си, е изключително вредно. Всъщност, колкото и да се опитваме да излъжим биологията и природата, тя няма да ни позволи и ще си платим с лихвите за това. Твърде краткият сън е асоцииран всъщност с повишена сърдечно-съдова смъртност, както споменах, с повишена честота на неоплазмени заболявания, т.е. различни тумори, карциноми, с по-голяма възприемчивост към всякакви инфекциозни причинители и също така с влошена когниция, качество на живот. Общо взето, всяка една сфера на медицината е повлияна негативно от краткия сън. Все пак съществуват ли хора, които биха могли да функционират оптимално на по-малко часове сън? В смисъл, тази съвсем условна класификация, която ние си правиме самички. Нали? Аз съм тук morning person, аз спа по 6 часа, ама съм окей, или пък на мен ми трябва пък 9 часа. Очевидно, хората спат различно и се чувстват по различен начин. Какви са така вашите наблюдения? Или тук правилото общо взето е универсално? Без здравословния сън си е 8 часа, еди как си изглежда, или действително е, може и да е индивидуално? Що се отнася до количеството на съня? Отново и да и не. Всяка биологична система или поне повечето биологични системи се подчиняват на едно гаусово разпределение, т.е. имаме една голяма бройка с около средната за, нали, дадената норма, в случай продължителност на съня, имаме естествено така наречените аутлайери, които биха били разположени най-вдясно и най-ляво в тая камбановидна крива. Т.е. има хора, поне се предполага, че има хора, които биха могли да карат, така жаргонно казано, и с 6 часа сън и да функционират добре.
Тук съм изключително скептичен в това, че някой се идентифицира като човек, който с 6 часа самодостатъчни. Поради ред причини. Първо, има установена наистина много малка група от хора, които функционират изключително добре на всякакви когнитивни задачи, отговарящи при 6 часа сън, не по-малко, но този ген е доста рядък, по-рядък от 1 на 10 000. Тоест шанса да познаваме такъв човек по-скоро е нулев, отколкото да имаме много такива приятели, абсурд. Другото нещо е, че в крайна сметка нуждата от сън като количество бих сравнил с една така най-простичка асоциация, карането на трабанче 5 часа сън, карането на Мерцедес е, да речем, нормалния 8 часа сън. Ако трябва да се придвижим от точка А до точка Б в града с 50 км в час, и двете ще ни закарат, просто едното ще е по-неудобно. Тоест, ако извършваме ежедневните банални задачи, да речем, в работа си всеки изгражда някаква рутина, и с 5 часа сън аз мога да ги извършвам, ако не се изисква някаква евристична мисъл, когниция, велика и така нататък, няма да ми е комфортно, все едно съм карал трабанчето, доста ще друса през деня, ще трябва да пия кафе, ще съм раздразнителен, но като цяло ще успея да се справям. Какво става обаче, ако трябва да стигнем от точка А до точка Б с 200 км в час? И там нещата са коренно различни, т.е. ако трябва някакъв хай перформанс, много така висока изискваща когнитивна задача, концентрация, там категорично това няма да е достатъчно. Другия феномен е, дори да приемем, че има хора, които успяват да извършват чисто когнитивните си задачи, другия аспект на нещата е дългосрочните соматични ефекти, т.е. негативните ефекти върху тялото, как това ще се отрази на сърдечно-съдовата система, на нашата резистентност към инфекции и всички тези неща. И дали в крайна сметка след 10 години каране на трабанчи в града, то няма да се счупи, а Мерцедес още ще върви, примерно. Хареса ми аналогията. Добре, кои са другите така по-масови заболявания, за които можем да говорим? Ти спомена, инсомнията е, нали, новата епидемия, но предполагам, има други състояния, които засягат голяма част от хората и вероятно немалко от тях, вероятно и не знаят, че страдат от подобни неща. Какви са твоите наблюдения? Да, другите две изключително чести заболявания. Категорично едното е обструктивната сънна апнея, която също, за съжаление, ще става все по-честа в нашето съвремие, поради простия факт, че единият от най-важните предразполагащи фактори е всъщност затлъстяването. Тоест, колкото повече затлъстяваме като общество, толкова повече хора ще има с обструктивна сънна апнея. Според епидемиологични данни в западните общества, да речем, че около 20% от хората, възрастните хора, имам предвид, страдат от някаква форма на обструктивна сънна апнея. Сега тя може да бъде леко степена и да не изисква към дадения момент терапия, но изключително широко разпространено заболяване. И другото заболяване... в какво се изразява заболяването? Прощавай, да. В какво се изразява сънната апнея? Не съм сигурен, че е ясно за всички. Да, да, разбира се. Сънната апнея представлява спиране на дишането по време на сън, което се повтаря многократно през нощта и съответно води както до спадане на кислорода в кръвта, което има негативен ефект естествено, така и до пробуждане на мозъка, и оттам нарушаване на самата структура на съня, за която говорихме, че е изключително важна, с всичките последици от това. Тоест, пациента може да спи 10 часа, но неговия сън няма да е качествен и ще има всички негативни последици, както при сънната депривация. Като симптомите на заболяването, за съжаление, остават доста често или неразпознати, или неглижирани от пациентите, тъй като това е нещо, което се случва по време на сън. В болшинството от случаите пациентите не разбират колко им е нарушен съня. В смисъл, те нямат представа, че спират да дишат през нощта, освен ако не се събудят от някоя много дълга пауза с задух, задавене, закашляне. Силното хъркане смущава по-скоро партньора, а не самия пациент. Той няма идея за това нещо. Други характерни така оплаквания, които наблюдаваме при пациентите, са честото уриниране вечер.
не е нормално човек да ходи по 2-3 пъти до тоалетната. Mm-hmm. При тези хора те се намират от нашата практика най-различни обяснения. Ако е мъж на 50 години, веднага простатата Ясно. Е обвинена, защото е гледал реклами по телевизията, куп такива. Другия вариант е, и това си съвсем човешко, аз не го казвам, разбира се, някакъв упрек, ако на мен нещо ми е криво, очуди ме, отивам и питам, приятеля, бе, ти ходиш ли до туалета през нощта? И шансовете са, че неговия приятел, ако е с затластяване на 50 години, също има сън на пне, и той ходи, му казвам, и аз хода, не се притеснявай. Друго, което е много често, е изпотяване. Особено в областта отпред на гърдите и отзад на тила, което е признак, че през нощта организмът е подложен на стрес. Тоест, човек вместо да си почива, да спадне пулса, той е буквално стресиран, след едно извършва тежка физическа дейност. На това отново хората не му обръщат внимание, защото за обикновения човек, крайна сметка, чудо голямо, че се изпотява, сменя тениската и продължава да спи. Но всъщност той е израз на един стресов отговор от страна на организма. Другото нещо е това, което се случва през деня като оплаквания. Те са много така банални. Същото, което се случва, когато не си спал цял вечер. Разсеяност, раздразнителност, сънливост на първо място, липса на концентрация, забравяш неща, не можеш да помниш неща. Но общо взето, тъй като това е един много бавен процес, развива се с годините, пациентите буквално забравят какво е да имат здрав сън и какво е да са бодри и да функционират истински през деня. И не нормализират могат, го. Да, да имат адекватна преценка за състоянието. И е много интересно, когато започне лечението, което става с един вид апарати, които поддържат отворени дихателните пътища по време на сън. След първата вечер, която те имат нормален сън, общото ефект е толкова драматичен, както на един човек, да речем, със 7 диоптера, да му сложиш очила и той да прогледне. Буквално, да. Казват, аз никога не съм спал така. Всъщност, те са спали така, когато са нямали заболяването много-много отдавна. Каква пропорция от населението? Какво показва епидемиологията? Сега в България, конкретно други сравними общества, какъв процент от хората вероятно боледуват от това нещо? Това, което споменах за възрастна популация, т.е. над 18 години, около 20%, вероятно и повече. Да, доста. Общо взето, почти 99% от хората, които са с така особено по-високо степено затластяване, body mass index над 35, категорично имат сън на пне, и то най-вероятно доста тежко степено. Много са малко изключенията. Имайки предвид и до какво води всъщност лошия сън, дали до предпоставки за развитие на всякакви други видове, хронични заболявания, ти спомена, дали, спада имунитета. Една пета от хората не спят добре и това до голяма степен може да обясни и всъщност така широката заболеваемост по принцип. Смисъл, една пета е фрапиращо нещо, като всеки пети човек. Да, ужас. Да, абсолютно фрапиращо. Добре, и тук трябва просто действително, не знам, защото интересното, което спомена е, че е трудна самодиагностиката, процеса на нормализиране, ние спим, докато ни се случват тия неща, общо взето трябва да разчитаме на партньора, ако имаме такъв да сигнализира, да каже, бе, човек ти през нощта така и така, нали, да... Да, абсолютно, и то точно така се случва, обичайно, освен това... Разбира се, че сънът апнея засяга и жените, но мъжкият пол е доста по-предразположен. Докато жените са по-предразположени към инсомния, не че не се случва на мъжете, така пък обструктивната сънна апнея е по-честа при мъже, особено с тази клинична картина, и ги водят жените. Mm-hmm. Общо взето. Което... Само на тях разчитаме. Да, абсолютно. В този ред на мисли пък много интересно, или поне на мен ми е интересно, как картината на сънната апнея при жените е понякога, доста често всъщност, доста по-различна. Тъй като женският сън, чисто еволюционно заради отглеждането на децата, е доста по-раним. Заради това при тях, вместо с една такава хиперсомноленност, т.е. прекомерна сънливост през деня, заболяването често се изразява като инсомния. Т.е. те не могат да заспят, будят се многократно през нощта и идват с оплакване на безсъние, а всъщност за това стои нещо друго.
Така че там също има, да, вариации. А ти спомена, лечението е... Така на мен ми се струва не е особено трудно. Ти спомена кислород реално, недостиг на кислород. Това ли е? Не, кислорода не е лечението. Недостиг на кислород е последица на сънната апнея, тъй като спираме да дишаме. Но при обструктивната сънна апнея, всъщност спирането на дишането е вследствие на това, че когато всеки един от нас легне, мускулатурата се отпуска. То затова се случва заболяването и само нощем, когато спим. Като се отпусне мускулатурата, тъй като начинът, по който вдишваме, е всъщност да засмучим въздуха, т.е. създаваме отрицателно налягане и единственото място, където дихателните ни пътища са изградени само от мускули, е областта на гълтача, фаринкса. И когато те са отпуснати твърде много или предварително е тясно, да речем, заради дебел врат, малка челюст и така нататък, това, което се случва, е засмукват се двата, да речем, предна и задна стена на фаринкса условно, и спира дишането. Спада кислорода, мозъка подава сигнал, диши. Искам да дишеш повече, т.е. към мускулатурата, само че мускулатурата още повече, като един акордеон, който го разтваряме, се опитва да вдиши и още повече колапса се увеличава. Т.е. единственият начин да провдишаме отново, и това се случва при тия пациенти по някакъв стотици пъти на вечер, мозъка се пробуща, подава сигнал към мускулите, те се свиват, съответно, следва едно шумно изхъркване, буквално борба за въздух, някакво вдишване, пак заспива пациента, пак спада мускулния тонус и следващата пауза следва. Така че, общо взето, лечението не е с кислород, тъй като там започнахме, а с едни апарати, които подават въздух под леко налягане. Тоест като едно компресорче, което прави налягането в дихателните пътища положително и по този начин предпазва от колабирането на отпусната мускулатура. Но наистина супер ефективно, доста лесно. Пациентите, които са мотивирани в огромен част от случаите, си свикват с апарата, даже и после не смеят да спят без него. Така, има, разбира се, и хора, които не им е толкова лесно, поради една или друга причина. Тогава се търсят алтернативи, които, за съжаление, не са толкова много. И нарколепсията едновременно с това може и да е крайно опасна, нали така? Смисъл, това да не можеш да дишаш в някаква продължителност през нощта, може ли да доведе до фатален край? За да оплашим слушателите, те, защото се наблюдават малко повече. Само да кажа, че това не е нарколепсия. Нарколепсията е друг тип заболяване, което е доста интересно, но е доста по-рядко. Сънната апнея имаш преди така. Сънната апнея, извинявам се. Да, като опасността бих сравнил с тази на нелекуваното кръвно. Тоест, ако аз сега имам високо кръвно и не предприемам мерки, най-вероятно нищо няма да ми случи, нито днеска, нито утре, нито други ден. Ако обаче не го лекувам 10 години, това води до увреда на най-вече на сърдечно-съдовата система. По същия начин с сънната апнея, нелекуваната сънна апнея увеличава горе-долу три пъти риска от сърдечно-съдови инциденти, мозъчно-съдова болест, т.е. инфаркт, инсулти, някои ендокринни заболявания, например риска от захарен диабет се увеличава, така че категорично не е спешно състоянието, но изисква лечение в дългосрочен план. Приятели, наблюдавайте се отблизо. Виждате, че неща, които привидно ни се струват тривиални, могат да се окажат изключително сериозни. Тук е момента и да ви поканя на 28 март в София Лайф Клъб в 19 часа, където ще имате възможност да чуете Кирил Терзийски и наживо. Отново темата му е съня. Събитието ни се казва Mighty Brain и освен, че ще обърнем внимание на съня, ще си поговорим малко за мозъка и емоциите с Стоил Кара Михалев, как мозъкът кодира емоциите и вътрешните си състояния и къде всъщност се намират емоциите. Тази богата програма ще допълним и с нашите приятели от кинематограф, които идват на помощ с специална брейни селекция от филми, посветени на паметта, съня и възприятието на света около нас. Отново събитието е на 28 март от 19 часа в София Лайф Клъб. За събитието въжат и нашите рацио пасове, годишните ни пасове, които са един много хубав начин да подкрепите това, което ние правим. Благодаря ви, че изслушахте този епизод и огромни благодарности към теб, Кирил, че ни отдели време да ни поразясниш някои неща и леко да ни пооплашиш. Благодаря много и аз. Ще се видим отново на 28-ми, а с вас, скъпи слушатели, се надявам да се чуем отново и следващия път. Благодаря ви и до скоро!